Здрасти, брат! Правя 27 години точно след месец. Звучи ми несериозно, максимума на окосмението, което може да имам по лицето ми, да е това. Но това, разбира се, има своето логично и разумно обяснение. На 17 години аз за първи път махнах своето окосмение над горната устна с ножичка. Това съм ви оказвал друг път, бая късен пубертет съм бил, но поне това ме е спасило от някакъв пуловер на гърба, рейш ли? Anyway, днес реших за първи път да изпитам чувството на това, да гледам как се бръсне истинска брада отблизо. Новото нощче на Big Flex 5 ще помогне в това начинание, което очевидно е и спонсора на клипа. Барем пък да почна и аз да го ползвам, нали? Поканил съм човек с по-голям тестостерон на глава от населението в затвор. Човек, за когото думата естроген е обидна и неуважителна. Няма как да не си взема опитен заек, да. Моя приятел Крис. Крис, аре, моето момче. Много ти благодаря, че се отзова. Аз също така. Да тестваме новото нощче на Бик. Колко време пуска тази брада? 6 месеца вече. 6 месеца? 6 месеца. Специално за клипа ли? Не, категорично не. Що бе, човек? Аз предположих, че ти си очаквал през цялото време аз да те извикам. Кога за последно се видя без брада? Беше много отдавна. 2018 година. Те... Две години я пускаш или само на подкаст? Ми аз я пускам, махам, ейте, една голяма играчка си падна и така. Какво се случва с лицето ти, когато я махнеш? Почти нищо, честно казвам, защото много си игра с кокосово масло, постоянно си правя някакви глупости по лицето, експериментирам много, какво се случва? Нищо не се случва. Си брадата почти винаги, кога късичка, кога малко по-дълга. Но много метросексуален става този разговор, така че предпочитам директно да пристъпим към лекото изкъсяване, защото нощчето не може да проработи на тая гора тук. Добре, брат, момента на истината. Аз заподготвя с един леген, все пак, да не пада всичко на пода. Внимавам с гръкляни, внимавам с всичко. Чакай сега. Мале, не ти ли е мъчно, бе, човек? Ще я видят колегите за първи път без брада. Чакай да не те видят и без гръклям. Бъди спокоен, после ще се довършиш сам, както си знаеш, там с горелка или с запалка. Но важно е поне малко да ти помогна така и да се почувствам и аз на големия коафьор. Аз съм първия барбар в историята на БГ-тубата. Между другото, имаш наистина хубава брада. Аз очаквам да имам нещо подобно през 2048 година. Приличаш на заптие. Като видях как погледна ножицата, направо ми домиля за тебе, разбираш ли? Чуй сега, това е специален поздрав. Найс! Какъв е този храст, бе? Аз да бях взел ножицата за храст. Ай, човек, глед, къв парчок. Как ще чистиш? Ти ще чистиш, бе, брат. Аз мога да напълня една възглавница с това, бе, брат. Дай да се довършиш сам, искаш ли? Ай, брат, изненадай ме. Ай, това е вече новия ми фейс. Ай, не е толкова зле, бе. А готов ли си за така бръснене, първото ти бръснене с Big Flex 5? Да. Тук е моментът да ви обясня фактически какво представлява нощчето. Получих пакет с 3 самобръсначки. 5 гъвкави нощчета, даже 6 има. Той е изключително по-прецизно от другите и се използва за места, които трудно могат да се достигнат. Брадички, под носа, може и други по-нетрадиционни зони, ама да не изреждам. Нали? Една въртяща се глава за максимален комфорт. Тя служи да се следват извивките на лицето, а не да кълцате парчета от бузите си. Специална лубрикирана ивица, подсилена с алоэ вера. Мен лично доста ме кефи дръжката, че е черно-бяла. Има си ергономичен дизайн, можете наистина да го хванете без проблеми и да я държите, без да я изтървете, дори когато е влажна. Продължавам да говоря за самобръсначката, не ме гледай така. Това топче тук, освен супер готин дизайн, има и практическа функция. Дава тежина на нощчето за по-голям контрол при бръснението. Можеш да изпиташ наистина гладко и максимално близко до кожата бръснене, което е невъзможно с електрическите бръсначки. Самобръсначката може да се използва значително дълго време, но това зависи изключително и само от това колко често я използвате. Колкото по-дълга и гъста брада имате, толкова по-често ще я ползвате. Тя може да се използва докато нощчетата обират добре. Нека сега да запретнем ръкави и да видим всъщност как бръсне новата самобръсначка Big Flex 5. Останете и до края на клипа, за да разберете как да участвате в giveaway-а.
за да не злепоставим нашия пол, мисля, че да престана с лигавиите, да те оставя ти да се насъпониш като пич. Айде, пич, ти си наред, после ще кажеш как е. Давай. А, чакай. По-ласкан се. Така. А, о. Идеално. Тук съм ти оставил купичка. Между другото, доста добре. О, човек, тая масивната брада, много ме кефи как просто си заминава с две погалвания. Как го чувстваш иначе? Супер. Много е симпатично. И доста добре бръсне. Топ си едно, що такова? Гледай какво става. Е, то ти момче, като не си ползвал от 5 години нощче, тази старо браснарско такова да ти дам, май пак ще ти хареса. Ако много ти хареса, ще ти позволя пред камерата да се избръснеш и така по тялото, ако държиш. Ей, падна пяна в къщи, бе, момче. Много си смел, много така бързо действаш. Мяйте ви без пяна, искаш ли? При мен бръсането ще отнеме между 30 секунди и 1 минута, според мен. Ние тук вече четвърта минута се зорим. Ау, какво замириса на пяна. Крис, мислиш ли, че така жените ще те разпознават за това, което са те разпознавали, когато беше с бърда? Страхме, че няма малко повече скуп алкохол. Това го изпитвам и аз. Оня ден в една верига супермаркети ме попитаха за лична карта. Обяснявай после, че направя 27 след един месец. Пяна отиде под тениската, но пък така си по-натурален. А що ли не викнах някоя маска да го пробвам с нея? Не сваляй горния слой от кожата все пак, ако може. И си остави малко вежди накрая. И контрата е топ. А, топ ли е контрата? Топ е топ. А, стига бе. Това ще се хареса на някои жени. Между другото, има специално 6-то нощче, само да ти кажа, което е тук в страни от другите 5. То се използва за най-трудно достижимите зони. Като тук под носа, около ушите, ей тук горе. Виждаш ли кое това е? Да, аха. Аха, точно. Фащаш ли идеята? Защото там няма място за другите 5 и може да влезе едно. Това е 6-то нощче, трябва да го разиграеш тук по сгъвките, че там има много работа за вършене. Не се заигравай много и не отивай към гърдите също. А Крис, тук брадата ще си я вземаш ли да пълниш възглавница? Не планирам това да случва. Иначе, мисля аз да я използвам, бе. Или просто да си я залепя на себе си. Вече знам как съм малко по-мъжествен. Добре, може да заповядаш. Как мислиш? Успя и 5-те нощите да така позадействаш. 6-тото обаче не си го използвал добре. Имаш 1-2 косъмчета тук, които те първа ще махнеш. Кажи, че е хубаво, кажи една хубава. Много добре, вижте хора, теста го, не вярах, че ще е добре. И ме за какво съм те повикал? Добре, приятел, чакай си довърша клипа. Айде, брати и сестри, ето така, аз за първи път видях какво е да бръснеш голяма брада. А сега е време и за гивауея на Big Flex 5, брат! Приятели, напишете долу в коментарите коментар искам този бик и още следващия път, в следващия клип, още в самото му начало, ще изтегля победителя от гивауея, който ще може да получи цял комплект самобръсначки Big Flex 5. Следващия път, когато правя клип за плазми, ще раздавам плазми, обещавам. Цъкнете един сабскрайб на канала Чефо, ако ви е харесал клипа, както и една камбанка, за да ви известява винаги тубата, когато съм качил нов клип. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!